Инцидент на строителен обект в столицата. Двама работници загинаха след падане от подемна машина. Премиерът Борисов обяви време за промяна и заяви, че няма да подаде оставка. Мафията в момента иска да свали правителството. Защото хазарт, контрабанда, всичко е на улицата срещу нас. Оксфордският университет спря клиничните изпитания на ваксина срещу COVID-19, които бяха в напреднала фаза. Пациент получи нежелана реакция. Здравейте! Вие сте с новините в 18. За съжаление, злополука на строителен обект беляза днешния ден. Двама работници загинаха в столицата. Те са паднали от подемна машина от около 10 метра височина. Екипи на инспекцията по труда правят проверка на място. Каква е причината за инцидента? Спазени ли са изискванията за труд? Отговорите потърси Майя Димитрова. Тя сега е на пряката ни линия. Майя, какво успя да разбереш? Здравейте, намираме се пред спешния център на окръжна болница, където са били докарани работниците. От спешна помощ ни разказаха, че линейките са се движили с над 140 км в час, за да може да стигнат по-бързо, но това на практика не е помогнало и работниците са загубили живота си. Инцидентът става по време на реконструкцията на стар склад край квартал Кремиковци, който е в столицата. По информация на кмета на района, работниците са били без каски и предпазни колани, въпреки че са работили на голяма височина. Единият от загиналите работници е около 40 годишен, а другият около 30 годишен. Хронологията в репортажа. Това е машината, от която малко след 10 часа тази сутрин двама работници падат. Отдолу настилката е от бетон. И двамата получават много тежки наранявания. Извършвали са реконструкция на конструкцията на сградата, не са били обезопасени, за съжаление, не са имали колани, не са имали каски. Още когато е дошла линейката, те са били в безсъзнание. Спешните екипи пристигат за 12 минути. Пострадалите в този момент са вече в шоково състояние. Транспортират ги в окръжна болница, но не успяват да ги спасят. От вас разбрахме, че по път са починали. 2012-та работи единия, мисля, че 2016-та или 18-та. И вишката и кранът са собственост на строителната фирма. И двамата работници са имали трудови договори по информация на работодателя им. Изискванията във фирмата за работа в опасни условия спазват ли се, тъй като разбрахме, че са били без каски работниците? Абсолютно всички условия на труд по безопасност и здраве се спазват. Сега защо са били без каски, не мога да кажа. От строителната фирма твърдят, че до сега не са имали подобни инциденти. Следващите дни очакваме резултатите от проверката на инспекцията по труда. Майя Димитрова с информация за инцидента на строителния обект в столицата. А ние оставаме на тема труд, но ще говорим за заплати. Минималното възнаграждение през 2021 ще бъде по-високо. Идеята да се увеличи с 40 лева. Така ще бъде изпълнена прогнозата за правителството за минимална заплата от 650 лева през следващата година. Ако предложението бъде прието, около 450 хиляди души, които работят на минимална заплата, ще получат увеличение. Работодателите обаче са на друго мнение. От Асоциацията на индустриалния капитал предлагат минималната заплата да не се увеличава до година заради влошените икономически показатели след COVID-епидемията. Виолета работи в шивашки цех. Заплатата ѝ се увеличава всяка година с ръста на минималната. Дигат заплатата минималната, пълниме хазната, а за нас нищо. Нека ги дигнат същия 40 лева, но да не дигат осигуровките. От КНСБ предлагат промени в законодателството. Идеята да има данъчни облекчения за хората от нискодоходните групи. Необлагаем минимум върху размера до минималната работна заплата. Това би било по-съществен ефект. От КНСБ подкрепят предложението за увеличаване на минималната работна заплата до година. Ние считаме, че увеличението на минималните работни заплати ще даде един положителен ефект върху потреблението. В последните месеци са отчетени дефлация и спад на икономиката. Затова бизнесът е против увеличението на минималната заплата до година. Всяко увеличение на заплатите за нас ще
допълнителна трудност да оцелееме. Служебно правителството ще увеличи допълнително разходите за труд, които ще влошат допълнително икономическото състояние на търговските дружества и могат да предизвикат съкращаване на работни места. Социалният министър прогнозира, че през следващата година България ще се възстановява от икономическата криза. И в етап на възстановяване трябва да търсим както начина да запазим заетостта, така и да повишим доходите. Добре знаете, че минималната работна заплата в България може би е най-ниската в Европейския съюз. Дали и с колко ще се увеличи минималната работна заплата до година, ще стане ясно в хода на бюджетната процедура. 4-годишните деца ще подлежат на задължителна предучилищна подготовка. Това приеха окончателно депутатите. Предучилищното образование за деца на 4 години ще стане задължително най-късно до 2023 година. Обучението ще се осъществява в детските градини. А до тогава общините ще трябва да осигурят достатъчно места за деца на тази възраст. Финансова компенсация ще се изплаща на родителите за децата, които не са приети в детска градина. Това решиха още депутатите. Регламентирано е и дистанционното обучение, което може да се използва при грипни епидемии или други непредвидени обстоятелства. Парламентът днес започна работа след два опита за регистрация. Не беше спокойно в пленарната зала. Нивото на емоциите ескалира от декларация на БСП по повод 9 септември. Тази декларация предизвика ГЕРБ, Обединените патриоти и ДПС да напуснат залата, разказва Деси Маркова още. БСП и днес не се регистрираха, след като миналата седмица казаха, че ще осигуряват кворум само за машинното гласуване. ДПС направиха така, както се заканиха, да не се регистрират, докато не видят, че управляващите имат достатъчно депутати за кворум. Моля, отменете регистрацията. Нова регистрация след 10 минути. След почивката ДПС влезе в зала по време на регистрация и даде рамо за провеждане на заседанието. Има кворум. Откривам заседанието. Левицата реагира остро на действията на ДПС и ги обвини, че винаги в ключови моменти си взаимодействат с ГЕРБ. ГЕРБ и ДПС превърнаха политическата реалност в България в един пазар, който спокойно може да наречем, тъй като и ДПС участва в това управление, зародният капала чърши. Политическа декларация на БСП по случай събитията на 9 септември 1944 година предизвика ГЕРБ, Обединените патриоти и ДПС да напуснат залата. Според Александър Симов, след тези събития имало порив за нов живот и много положителни неща, които не трябвало да се забравят. Защото провалът на 30-годишния преход, провалът отбелязан със сълзотворен газ срещу протестиращи млади хора, ще кара цели поколения отново и отново да се връщат към смисъла на 9 септември, за да разберат неговите уроци, неговите мечти, неговите надежди, а разбира се и неговите грешки. ГЕРБ върнаха, че събитията на 9 септември са държавен преврат, извършен от външни сили и трябва да бъде урок за всички български политици. Смятат, че тази дата трябва да напомня, че не винаги страната ни е живяла в мир. Че имало времена, в които българи са убивали българи в името на чужди интереси. Че въпреки всички критики срещу демократичния преход на страната, през последните 30 години беше прекратена практиката на политическо насилие, осъществявано от държавата. От Обединени патриоти също изразиха възмущение от използването на историята от страна на левицата. Припомниха и за Народния съд. Народният съд не беше военновременно възмездие. Той беше политическо отмъщение. Защото народните съдилища бяха извънредни съдилища, назначени от комитетите на Отечествения фронт. От БСП няма да се регистрират и утре в пленарна зала. Канят се да бъдат на протеста отвън, за да покажат своята съпричастност. Премиерът Бойко Борисов заяви, че няма намерение да подава оставка. Аргументът му е, че мафията настоява за тази оставка. Борисов направи коментара си по време на посещение на Център за деца с онкологични заболявания край София, който скоро ще заработи. Докато разглеждаше новия комплекс за болни деца, премиерът Борисов коментира кой според него провокира напрежението в страната. Мафията в момента иска да свали правителството. Неразумните хора, ясно. Защото хазарт, контрабанда, всичко е на улицата срещу нас. И си намерих и водач. И това ми дава основание да считам, че не трябва да се да остане. Така че да е ясно. Премиерът наблегна, че сегашното управление има какво да покаже като постижения. И за тях може да се говори не в бъдеще време, а в сегашно. Затова толкова ги дразни, защото другите няма какво да покажат. Искат оставка, но не знаят какво да се направи.
И ако имаше подготвени хора, ако има, с удоволствие бих им оставил да управлява. Борисов напомни, че последствията от кризата с коронавируса ще се усетят много сериозно в следващите месеци, както и че пандемията се завръща в Европа. Ние в България за сега я контролираме добре, за да може живота да си върви и хората да не се плашат и да се тревожат. Съобщи също, че в началото на ноември ще бъде открит първия лот на магистрала Европа, а на протестиращите, които искат оставката му, отговори с отзивите, които управляващите получават. Хиляди пишат, не ни предавайте, да ни оставите на те. Видеха ги колко арогантни, колко злобни. По-рано сутринта премиерът смени профилната си снимка във Фейсбук и написа «Време за промяна», което провокира вълна от коментари в социалната мрежа. Ден преди утрешния протест, полицията обяви какви мерки за сигурност ще предприеме за осигуряването на реда. Йоана Миланова следи темата. Йоана, какви ще бъдат действията на СДВР утре? Добър ден! Засилено полицейско присъствие и проверки на съмнителни лица са основните мерки на СДВР за обезпечаване сигурността по време на утрешния национален протест. Проверките ще бъдат правени избирателно по преценка на полицаите. От СДВР не съобщават колко точно ще бъдат пунктовете за проверка, нито колко ще са ангажираните полицаи. В сравнение с миналия път има значително увеличение на тези контролни пунктове. При необходимост ще бъдат проверявани обемисти багажи, лица със съмнително поведение за носене на забранени от закона предмети, такива, които може да се използват против живот и здравето на хората или за причиняване на материални щети, както и пиротехника. Протестиращи от различни неправителствени организации, както и от парламентарно непредставени партии, поискаха оставките на главния секретар на МВР, на шефа на СДВР и на вътрешният министър заради окървавеният протест на 2 септември. Протестиращите категорично се разграничиха от действията на провокаторите и обвиниха МВР, че са допуснати хора от агитките на площада. Как, питам аз тук, в тъмната част на денонощието си появиха младежи със специфично характерно облекло, оборудвани и раници, откъде са минали, ако няма някакво съглашателство, разбиране от страна на органите на реда. Първите редове на полицейския кордон практически разпръскваха и те разпръскваха в посока към хората в височина над главите на гражданите. Това идва да покажете, те целят масовост на поразяването. Ние искаме оставка и на тримата, и на министъра на вътрешните работи, на главния секретар и на началника на СДВР. От полицията съобщиха, че за утре на триъгълника на властта по законов път са обявени два протеста, както и един нерегламентиран, организиран в социалните мрежи. Йоана Миланова за протестите и полицията. И още теми от деня. Община Бургас започна процедура по премахването на незаконните постройки край имота в парк Росенец, свързан с почетния председател на ДПС Ахмед Доган. На две сгради и един преместваем обект, които нямат разрешително за строеж, вече са залепени заповеди, които предупреждават за предстоящи действия по премахване. Тъй като според проверяващите институции собственикът е неизвестен, постройките ще бъдат съборени за сметка на областната управа. Оттам обясниха, че процедура до старта на същинската част отнема време и има вероятност това да се случи дори до година. Определяме чрез вещо лице, лицензиран оценител, стоимостта на работите, които са необходими да бъдат извършени във връзка с премахването на строежите. Поискваме тази сума от първостепения разпоредител с бюджетни средства, в случая Министерски съвет. След получаване на средствата се обявява обществена поръчка, процедура по реда на закона за обществените поръчки, чрез който се избира изпълнител, който да извърши събарянето на постройките. Един от кварталите на Кюстендил осъмна, блокиран от полиция. Прокуратурата и МВР удариха две местни фамилии на голювците и на ропотанците.
Те се разследват за организирана престъпна група. Според разследващите, двата клана водили война на терена на лихварството в квартала, но вместо с атрактивни условия държали клиентите си чрез изнудване и принуда. Отпускали им заеми срещу високи лихви, при забавяне лихвата скачала 3-4 пъти, а след това започвал психически и физически тормоз. В Кюстендил беше и главният прокурор Иван Гешев. Той коментира и друго разследване. На изчезнали е на 31 юли Янек Миланов. Така днес е, между другото, мярката на, в окръжен съд на обвиняемия Капланов, който е от Дупница. Ще видим какво ще е решението на окръжен съд Кюстендил. Ние имаме готовност, като казвам, ние имам пред прокуратурата и колегите от МВР, за различни действия, в зависимост от развитието на случая. А и тук използвам случая да кажа, че продължава да се работи активно, въпреки че това, че колегите от МВР са ангажирани, много от тях с охранителни мероприятия на територията на София. Продължава да се работи много активно по случая в Дупница. Вече е ограничен големия пожар в района на Девин, който обхвана близо 2000 декара площ. Все още обаче продължава гасенето на отделни огнища вътре в периметъра на пожара. Пламъците са обхванали борови гори и селскостопански площи. На мястото на пожара сега е Величка Петкова. Здравей, каква е ситуацията към момента край теб? Добър ден. От мястото, където пожарникарите са разположили оперативния си щаб, мога да кажа, че обстановката вече започна да се успокоява. Действително, пожарът е ограничен в периметъра от около 2000 декара. Точно от това място тук е тръгнал пожара и благодарение на вятъра и сушата е обхванал тези хиляди декари. На място вътре в периметъра на пожара са пожарникари, доброволци, които гасят малките огнища и се надяват да успеят да потушат огнената стихия. Но нека видим подробностите в следващото видео. Пожарникари, горски служители и доброволци вече втори ден гасят най-големия пожар в Смолянско за тази година. 80 човека. Всичките са разстановани по периметъра. В източна посока почти е ликвидирано горението. Имаме в южна посока на няколко места горение до границата, до направената минеризована ивица и в западна посока основното направление, което пазиме, което е към резервата, да не излезе от границите. Гаси се основно на ръка, защото теренът е много труден и не може да влезе техника високо в планината. Там, където достигаме с пожарните автомобили, се справяме добре, останалото е с пръскачки, топалки и лопати. Пожарът е тръгнал от селскостопански площи, а причината все още не е установена. Те първо ще се изчисляват и щетите, а гасенето все още продължава. Пожар и в Гърция. Изпепелен е най-големият мигрантски лагер в Гърция – Мория, където са настанени 13 000 души при капацитет 2000 обитатели. Съмненията са за умишлен палеж заради COVID-мерките. Огънят е започнал едновременно на три места, а мигрантите са пречили на огнеборците. Лагерът е под карантина от миналата седмица с 35 потвърдени случая на COVID-19. Полицията е блокирала пътищата към местните градове. Гръцкият кабинет проведе спешно заседание заради опожарения мигрантски лагер. Еврокомисията изрази готовност да окаже, цитирам, пряка помощ на всички нива в тези трудни времена. Сега за политическата страна на ситуацията. Коментар включваме от Атина, Катя Пеева. Здравей, какви са първите действия на властите в Атина? Добър вечер от Гърция. Извънредно положение обявено на остров Лесбос. След среща при премиера Мицотакис, трима министри са на място и инспектират цялата акция, защото ситуацията е много напрегната и много рискова. 13 000 бежанци и мигранти са без дом. Сред тях има майки с деца. Поставят палатки, за да ги настанят временно. Полицията се опитва да открие много от мигрантите, които, бягайки от пожара, са в планинските райони на острова. Сред мигрантите обаче има заразени от коронавирус, вече не се знае колко са. Те бяха под карантина заедно с другите, с които са имали контакти. Властите много се страхуват от разпространение на вируса, както сред мигрантите, така и сред жителите на острова. Прехвърлиха специални части за борба с безредиците на остров Лесбос, защото се страхуват до някъде да не би да има и бунт от местните жители срещу бежанците. Забранено е всички мигранти и бежанци от Лесбос да напускат острова.
охраняват се пристанища и летища, прехвърляха малолетните бежанци, които са без родители, в континенталната част на Гърция, но не се знае дали сред тях няма заразени. В тази ситуация е просто невъзможно да се спазват мерките за дистанция и трябва да започне отново тестване на всички мигранти. Бежанският лагер е изпепелен напълно. Според огнеборците това е умишлен палеж. А днес във видеообращение премиера Мицотакис подчерта, че основната грижа на властите това е здравето на мигрантите и жителите на Еврос. На остров Лесбос. Ето обращението на един от заместник-председателите на Европейската комисия. Поддържаме близък контакт с гръцките власти. Мобилизирани сме напълно, за да предоставим и координираме европейска подкрепа. Това ще включва финансова помощ, както и координация на средства от държавите членки през механизма за гражданска защита, в зависимост от конкретните нужди, определени от гръцкото правителство. След като разговарят днес с премиера Мицотакис, утре на Лесбос пристига друг заместник-председател на Европейската комисия Маргарита Схинас. И той днес изрази готовност и подкрепа от страна на Европейския съюз за възстановяване на нормалния живот на остров Лесбос. Важното е, че няма пострадали от пожара, но болниците на острова са в готовност да приемат заразени с коронавирус, дано това не се случи. Катя Пеева, за напрежението на остров Лесбос благодарим. И сега към другата тема, която всички следим с особено внимание. Кога учените ще успеят да спрат хода на заразата COVID-19? За съжаление, временно бяха преустановени тестове на ваксина срещу COVID-19. Разработката на Оксфордският университет и голяма фармацевтична компания премина през две успешни фази. Тествани са повече от 10 000 доброволци. Третата фаза е по-мащабна с участие на 30 000 души от Великобритания, Съединени щати, Бразилия и Южна Африка. Около 140 компании по света разработват ваксини срещу коронавируса, но едва 9 са в напреднал етап. Една от тях е именно ваксината, чието изпитания са на пауза заради необяснима болест при доброволец от Великобритания. Предстои произнасянето на независима комисия по случая. За сега не се знаят подробности какъв точно е страничният ефект, но има уверение, че пациентът ще се възстанови. По непотвърдени данни става дума за възпаление на гръбначния стълб. Британският министър на здравеопазването заяви, че най-важна все пак е безопасността за хората, въпреки голямото желание на всички ни да бъде създадена ефикасна ваксина. Ето и актуалните данни за разпространението на коронавируса в България. 167 са положителните проби за последните 24 часа при направени 3923 PCR теста. Това прави 4,3% заразени от всички тествани. Нарушенията на пътя и наказанията за тях ще се налагат само с фиш след промяна в закона за движение по пътищата. Днес в определени случаи с фиш ще могат да се отнемат шофьорски книжки и точки от талона. Съставеният фиш ще може да се обжалва в 14-дневен срок от връчването му в района, където е извършено нарушението. Дава се и възможност на нарушителя в 14-дневен срок да заплати наложената глоба с 30% отстъпка. Сега за по-тежките провинения най-напред се съставят актове, които трябва да бъдат връчени, а след това може да се премине към налагане на глоби. За мен остана Нора само да допълня, че зрителите ни могат да намерят още проверена информация на BNT News.bg и на мобилното приложение BNT News. Така се разделям, останете, защото започва още от деня с водещ Аделина Радева. Довиждане!